труповете на 60 000 изклани обезглавени духовни учители се въргалят в калищата на империята на българите. В България имаме два пъти заплашвано от страна на папата за това, че има тук еретици и тези еретици са под централната протекция на властта. Премиера този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.